О, човече, тук въобще не е страховито. Прилича на някаква особена бабина къща. Да ви запозная ли с мой съквартирант? Ей, той, седни. Добро, момче. Доста готино. Да, супер метла. Очаквахме нещо повече, като страховити и известни животни. А! О, имам и от тях. Малки квакащи фигурки. Тази е от 86-та година. Много е рядка. Без пипане. Те са само за гледане. Това е супер вещичке, обаче ние се надявахме да ни покажеш по-страховитите. Може би моята тайна библиотека за заклинания и чародейства. Да, разбира се. За това не звучи говоря. Добре. Еха! Да, ето за това става въпрос. Нека започне магията. Магията е много опасна за вас, деца. Добре, може да започнете да роните царевица. Ще трябва да сортирате тези очички по цветове. Поза мен очичките! Това истински очички ли са? Добре, може да започвате. По-късно ще се върна да ви проверя. И запомнете, не пипайте магическите предмети. Като, например, тази книга. Ето там. Виждате ли как сияе с магия? Как ви изкушава с магичните си способности? Дори не си помислите да разиствате една страница. Това не е добре. До после! Не съм мислял, че ще го кажа, обаче омръзна ми да пипам очи. Съжалявам, хора. Мислех, че ще сме затънали в шоколад до сега. Може да бъдем. Ако тръгнем, още имаме време да завършим предизвикателството за сладки. Обещали сме, че ще помогнем. А може би има начин да направим всичко. Да видим тук. Съживяване, да облечем котка в пуловер, как да заличим глобите. Не знам, хора. Вещичката беше ясна, като каза да не пипаме този магичен том. Ами тази? Заклинание за сладко постижение. Пише, че то призовава малки помощници, които да изпълнят най-съкровените ни желания. Аз най-силно желая сладки. Аз желая да помогнем на вещи с задачите за Хелуин. Царевични декорации Еладе! Донесете при нас сладкишите! Края. Искам да кажа, дано да е точно така, но не сега. О, не! Те са ядосани, че ги съживихме и търсят отмъщение като... О, работят вместо нас? Работата е свършена. Време е за пакост или сладкиши. Най-великият ден в живота ми! О, какво сладко, коте! Вземи си ето! О, няма проблем! Има достатъчно за всички, така ето! О, хе-ха! Доста съм популярен днес! О, о. Добре, сега е най-великият ден в живота ми! Никога не съм виждала толкова сладки! Откъде ли са ги взели? Спри! Това са ментови дръжета! О, Йоги! Пусти го! Отмъсти за мен, Бубу! О, не! Повече не! Добре, знам, че това изглежда зле, но ако обединим сили, можем да оправим нещата преди вещичка да се прибере. Не! Не! Стоп! О, аз так му почистих килима! Малките ни паденца! Не! За страховката ми няма да го покрие. Моят хазяин направо ще ме изгони. Вещи, трябва да ти кажем нещо. Докоснахме магия. Еха, наистина? Ах, не думайте.